Днес бихме искали да ви представим Олена Джикия, психолог от фондация Ukraine Support Intervention. Тя е от град Херсон, Украйна. Олена започва кариерата си като адвокат, но винаги е била очарована от психологията на хората. Решението й да стане психолог до голяма степен е повлияно от нейната съпричастност и силно желание да подкрепи хората, преминаващи през трудни времена. Олена предоставя консултации и работи с различни проблеми онлайн и присъствено. При нейното участие беше създадено протокол за справяне с случаи на тормоз в образователните институции в Пловдив. Олена обича да рисува през свободното си време. Семейството й я окрилява. Съпругът й я подкрепя и помага във всички начинания, а децата я радват с желание за учене на нови неща и покоряване на собствени върхове. Само когато усеща покой в собствената си душа, лесно може да помага на другите.